Така, сега е много важно да обясним много неща. Здравейте, налага се пак да се включа. Само ще изчакам да се посъберете малко повече хора. Давайте още, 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 още. Давайте още да ви кажа цялата работа тогава, щом така стават нещата вече. Няма задна. Цирк за цяла България. Това го направи болния мозък Емрах. Затова, защото не е истински мъж, а един пълен комплексар. Едно меркантилно, неориентирано момченце, което има претенции, че е мъж, че е най-добрия певец, че е най-талантливия, най-красивия. Сега, къвто и да е, в неговата глава си е. Хората виждат кой кой е, колко си е съкъла. Съберете се повече да ви кажа нещо много важно, да се знае хора, защото хора сме, медийни личности сме, трябва да се знае явно. Пате. То аз да се смея ли, да плача ли, къде се въвлякох аз в цялата тая сектантска история, ми кажете. Направо и аз се чуда. На мене нещо ми е било правено, най-вероятно. Сега ще ви обясня много неща, да знаете. Ама се съберете повечко. Кажете на приятели, познати, пишете, пишете. Тагвайте го, споделяйте го този клип, че сега вече ще кажа доста неща. Добре, повечко ставаме, може и още. Видяхме клипа вече, спокойно. Добре, че прогледнах. Нашата християнска държава, аз да се така защитя по нашия си начин. Събрахте ли си повечко? Още малко може. Още малко може. Между другото, тези купени гледания, които има Емрах в Инстаграм профила си, са от неговия приятел, който е в Турция в момента, при когото Емрах е в момента в Турция. Някакво много свясно готино момче, такова в час с тия неща. И преди няколко месеца Емрах си купи там не знам колко, 150 хиляди или 200 хиляди или последователи от него. Та затова са толкова много. И при което естествено и аз си завих желание да си купа малко, ама си купих само 40 хиляди. Да знаете. И това между другото. С неговите много последователи, че той като се включи на лайфа и направо вече гърми с всичките джигитайци, дето е събрал от тук и от там купани фалшиви. Иначе бил най-следвания певец в България. Добре, ама не реално. Реално са други хора. Събрахте ли се повечко? Още малко може, че трябва да ви казвам нещо много важно. Аз като мъжко момиче, като човек, който не се страхува от никой, от нищо. Утре да умра, да знам, че съм с чиста съвест, да знам, че съм била искрена, мъжка и пич. Нежна в душата си, обаче като става въпрос за справедливост и като става въпрос за това да отстоявам себе си, позицията си и истината, няма да дам задна никога. Особено когато нямам какво да губя вече. Аз по-лошо от това какво да видя. От един неблагодарен човек, който до вчера е спал с мен в едно легло и съм отдавала пица в 2 часа, в 4:30 кремвирши, в 6:30 дюнери. Водичка, пате, водиш, водиш.
това мъжко ли ви се струва? Май аз бях обладаната, честно. Ох, слава на Господ, че ме спаси. Не дейте да лягате. Има да ви казвам нещо много важно. Така. По случай този клип, който пусна Емрах, в който аз съм изключително лабилна психически, в който плача, в който трепери тялото ми, тук душата ми. Между другото, бях със същата блуза и в въпросния клип. Същата тениска, с която съм в момента. Интересна случайност. В това клипче, в което душата ми не е на себе си и психиката ми е разкъсана, лабилна до такава степен, че да треперя по този начин, това е супер жестока емоция в човека. За да се стигна до това нещо, всичко има своята предистория и сега ще ви я обясна в сбит преразказ много набързо, защото няма много време, искам да се забавлявам и да съм над нещата, каквато съм си. Предния ден, преди да се случи моето такова състояние, каквото виждате, което беше някакво за 5-10 минути, колкото да си го излея да му го кажа, по някакъв пак добър начин аз казвам: пате, ама защо да не отидеме пред тях, бе, пате, ама защо да не сме за ръце, бе, пате. Аз недоумявам какво става. Той вече е обладан от магиите, от ходжите, от ритуалите, от молитвите, от Корана, които се четат по 720 пъти или там не знам колко. С цялото ми уважение към религията на всички мюсюлмани в България, обаче има зли сили, когато се чете по този начин, понеже съм се интересувала, когато се чете нещо по този начин, толкова много пъти, и когато се даде жертва, жертвоприношение с живот, в случая на 5 животни агнета, по този начин ти даваш такава енергия, такава сила и още повече голям тласък на това, което искаш да се случи, евентуално. На практика това си е вид магия, но те казват, че е корбан. Но когато убиеш животно, за да се случи нещо или за да се отървеш от нещо, сами може да си направите преценка какво е. Това е друга тема, ще се върна на нея. Във този ред на мисли искам да ви кажа, че предния ден, преди да се почувствам аз толкова зле, Емрах ми щупи носа, който, слава Богу, си е наред. Но в първите няколко дни нашите общи приятели, познати, които са ме виждали в тези дни, знаеха, че всъщност имаше деформация в носа ми. И е това момче е свидетел, между другото. Не се притеснявай, Боби. Боби и Пепи, неговия озвучител на Емрах, бяха заедно с нас в колата. Когато Емрах се обърна, защото аз седях на задната седалка в неговата кола, Емрах се обърна и ме удари е така по този начин, през лицето, при което ми щупи носа. И аз въпреки всичко запазих самообладание и не отидох в полиции, и не отидох в болници да изкарвам медицинско и така нататък. А просто го помолих да отидеме в Пирогов и да видим какво се случва, защото тук носа ми беше четвъртит и много ме болеше, изпитах адска болка и просто беше ужасно, на който му се е случило. Може би знае за какво става въпрос. Удара, понеже видим, че питате как се случи, беше с тази част на ръката му в съвсем крехката част на носа на всеки човек. Ето тук точно. И като отидохме в Пирогов до последно и аз и той, съответно имахме надежда, че не е щупен носа ми, а просто е отток от удара. Обаче при снимката излезе, че ето тук е щупен, леко, но е щупен. И трябваше да ми сложат 2 тампона. Нали, доктора каза, ако искаш да го оправим веднага, трябва да сложим 2 тампона, да го изправим с пълна опойка и така нататък. Но аз съм човек, който никога не се е подлагал на пълна опойка, хвана ме страх от това нещо и си казах, тръгваме си, няма да оставаме там. Ще го мисля как ще се оправя, надявам се с Божията помощ някакси чудо да стане и да си ми е същия носа, като всяка жена суетна. И всъщност така стана, за което благодаря на Господ. Има така лека промяна, когато човек се загледа, но всъщност генерално не. На следващия ден ние пак отидохме, обаче в Токуда, не в Пирогов.
и Мрак наистина дойде с мене. Даже беше с братовчеци Алпай. Двамата ме взеха от вкъщи и отидохме до Токуда при друг доктор за друго мнение как да се процедира с моя нос. И съответно докторите от Токуда казаха, че трябва да се върнем в Пирогов и да се извърши тази манипулация, която ми казаха. Но аз не се съгласих. Удари ме стреса и шока, просто казано, че трябва да ми се случи такова нещо. Такава любов и от всичкото това, докъде стигнахме, как се случи това. И се почувствах много зле. Цял ден много плаках, цял ден нямахме връзка. Той ми звъня, може би около 5-6 пъти, в които аз не вдигнах, защото бях наранена и обидена, като всяка жена на моя място и като всеки човек поставен в такава ситуация. Отидох в един ресторант на обяд след болницата, защото той ме заряза пред Пирогов, казвайки ми, аз отивам с баща ми, защото трябва да ми купи книжката. И ще те остава тука, Пепи ще дойде с тебе. Пепи е неговия озвучител, който беше с него до сега, Петър Витков. И казва, Пепи ще дойде с тебе и ще бъде с тебе, докато свършите работа в Пирогов за носа ти. Което беше потресаващо. Да изоставиш човека, на който си причинил такова нещо, защото трябва да отидеш, че ще ти купуват книжката, шофьорската. И след това аз просто слезнах от колата, от таксито и се качих в друго такси и отидох в един ресторант, в който много често седяхме и се седнах там сама и цял ден стоях там. И към 10 часа някъде дойде един негов приятел, който е наш общ приятел, казва се Теди, веждата. Знаете много добре хората, които са в нашето обкръжение. Случайно и аз го видях и му казах, можеш ли да дойдеш при мен да ти кажа какво се случи. Седнахме, говорихме и му казах, моля те, понеже сме се блокирали с Емрах, накарай го да дойде до тук, искам да се видим, да говорим. Като хора не е човешко това, което се случва в момента с нас, това, което ми причини. Искам да говориме, да стигнем до някакъв консенсус. Просто очаквах да ме прегърне, да ми каже, че всичко е наред и така нататък. И когато той дойде, защото той, момчето се свърза с него и Емрах дойде, когато той дойде, дойде с въпросния си RS7, опасната кола, която му купиха отново, за да, нали, му отплеснат вниманието от мене. Когато той дойде, дойде и каза, пате, аз ще хода на дискотека тая вечер, защото момчетата трябва да ги изведа. А ти се прибирай вкъщи и искам да ми направиш захапване. При което аз бях в шок и разберете, нормално. Не може предния ден да ти е щупил носа, да те е зарязал пред Пирогов и да ти каже, някой друг ще дойде с тебе тук сега, докато те оперират, аз ти имам, защото трябва да си взема купената книжка, нали, да те зареже просто ей така и вечерта да се появи да ти каже, че отива на дискотека и ти да се чувстваш добре. Ето за това. По този начин ескалирах и му казах, пате, ма защо, ма не можем да отидем заедно, ма както бяхме винаги до сега, ма пате, за ръка. Аз съм в шок там, защото виждам някакъв друг човек, на който дни преди това са му правени всички възможни ритуали и така нататък. Разбирате ли какво исках да ви кажа по отношение на този клип, за да го обясна? Мисля, че всяка една наранена, обидена и жена поставена в такава ситуация, на която си човека, който обича и твърди, че я обича и я щупил носа, я зарязва първо пред Пирогов сама и после същата вечер и казва, че отива на дискотека. Или ако мислите, че всичко това е адекватно, като имате предвид, че само няколко дни преди това този човек беше коренно различен, аз бях в тотален шок. И след което ми дойде с полиции в къщи да ме заплашва, че ще ли да ми направят ограничителни заповеди към него и такива неща, което е напълно абсурдно. Даже с две патрулки дойде и с баща си. Първо се качи с мен горе до вкъщи, след което баща му дойде с двете патрулки пред нас. И всъщност аз бях в наистина
един от най-страшните си кошмарни моменти в живота си, когато видях с очите си това нещо, което ми се струпва на главата. Същия човек, който ти казва, че ти си въздуха му, нали ви показах чатовете от дните преди това, и след това го прави всичко това нещо, ей, ти направо не знаеш къде се намираш, какво се случва с тебе и на то, същия човек ли си вярвал изобщо? На този човек ли си давал душата си, последното си, всичкото си? И то същия човек ли е правил тая борба за теб? Защото той също даде много от себе си, много се бори. Беше заявил пред неговите родители, че иска да бъде самостоятелен, че иска да бъде с мен. И всичко това. В смисъл, имаме свидетели, за което нашите приятели, хората в нашето обкръжение, като бяха с нас всеки ден. И той даде така голяма борба от себе си. Но накрая, вижте какво се случи. Дойде с двете патрулки по този начин, така както ви казвам. И аз бях в пълен потрес, като го видях това нещо. Всъщност той ми каза, че аз съм го заплашвала, че се самоубива. Но аз имам клипчета, които са на моята баба в телефона, която в момента не е с мене. Тъй като тя от началото на годината е вкъщи. И тези неща са самоубийствата, на него му влезнаха в главата, след като се случи това с Денис. Съжалявам, че засягам тази тема, обаче явно това поколение, не знам, не искам да си мисля някакви лоши неща, но генерално трябва да се промени това мислене. И това нещо със самоубийството толкова много го разтърси Емрах действително, че когато ние имахме проблеми, пречки или каквото и да било, той ме заплашваше, че сега ще скочи. Е, сега ще скочи. И хора, повярвайте ми, на 31 декември имахме проблеми с него за това, че аз исках да си поема участието в Бургас. Трябваше да съм на участие в Бургас. И му казах, аз искам да си поема участието, така или иначе няма как да сме заедно в Джанам, където пее баща ти, Скай Джанам на 31 декември, защото ще ни направи проблеми. Моля ти сега да си отида на участието, ти си отиди с баща ти и всичко да е мирно. И когато казах това нещо, той ми каза, не, ти никъде няма да ходиш на нова година, как така ти ще отидеш на участие толкова далече в Бургас. И тръгна да отваря прозорците и терасите в апартамента да скача. Но баба ми беше там и е свидетелка, има тея клипчета. До такава степен съм го спирала, че се припотявах. Вир вода ставах, както се казва. Коленете ми бяха сини от това да го дърпам, защото той е слабичък, но е жилав. И като се дръпне от ръцете ми, направо ми изкачеше сърцето, че всеки един момент вече може да го направи. Аз действително, може би 1% да я, ма допусках, че може да изперка в този момент и да в минутата просто да го направи. Тоя стрес, който ми направи, тия 5-6 пъти, в които ми го повтори това нещо, не го пожелавам на никой. И от тук тръгна всичкото от това нещо, за което той говори. Дори ми щупи корниза на спалнята и на следващия ден нашите приятели Светли и Пепи, въпросният негов озвучител Петър Витков, дойдоха вкъщи да сложат нов корниз, защото беше счупен от Емрах, от неговата сила, тъй като искаше да скочи от прозореца, който мога утре да ви покажа дори за какво става въпрос. Ударите във вратата, всичките тия психопатски неща, дето правеше. А в същия ден аз му казах, нека да се разделим с добро и всеки по пътя си, защото ти няма да успееш да се пребориш с вашите ритуали, традиции, там каквото и да било. И той в този период беше много, как да кажа, много беше сигурен в себе си и просто не можеше да си представи да чуе такова нещо и прибягваше до този тип неща, самоубийства, за които той сега говори, преписва на мен. Еми, какво да ви кажа? Мисля, че достатъчно истински ви го разказвам. И който не е тъп и достатъчно интелигентен, усеща нещата. Аз имам и клипчета, на което баба ми си е вкъщи, така че мога да ви ги покажа, като се прибера. Но това е много страшно нещо със самоубийството, за което говорим. Изобщо не е някаква
темичка, дето да подминаме така. Това е човека, който поне 50 пъти ми е правил сърцето е тук в гърлото от това. Така че да не ми преписва на мене тия неща. Аз ако е трябвало да се самоубивам, ако съм имала такава психика, лабилна за самоубийство, съм щяла да се самоубия още през 2012 година, когато пред очите ми почина първата ми сериозна връзка, момчето с което бях година и половина в сериозна връзка, когато бях на 20. Ако бях с такава лабилна психика, да го бях направила още тогава, но аз съм човек, който може да е първичен, емоционален, директен, но определено си има своята граница и знае кое трябва и кое не трябва. Това е, което имах да ви кажа аз по отношение на това. Нещо да не пропусна. Този клип с Ходжата е много важно също нещо. Това са 5 агнета, които 5 животни, които се убиват. И Ходжата чете определени неща от Корана, като и добавя от себе си: Емрах да е жив и здрав, Теодора да стои далече от него. Много внимателно изслушайте. Чува ми се името там. Това нещо определено не е нормално. Не по този начин. Но кой както иска така да го приема. Мисля, че дадох обяснение за тези неща, за които става въпрос. Достатъчно съм интелигентна и добра. Няма и да ги обида даже тези хора. Само искам да ви обясня нещата реално и истински как стоят. Дори ще запазя още неща за себе си на този етап. Надявам се да не е нужно да ги издавам на показ и тях. Защото вече става много страшно. Наистина. И надявам се да съм жива и здрава. Защото много лоши хора. Много лоши енергии. Много лоши действия. И много лоши намерения. Но аз съм смела и имам морско сърце. Не ме е страх от никой, от нищо. Когато съм истинска, честна и справедлива, Господ е моят щит. Който каквото иска това да прави, 360 магии и каквото и да било, и заплахи, и закани. Какво да ви кажа? На такъв етап сме в момента, че ще ви държа в течение за абсолютно всичко. Благодаря ви за вниманието.